Според условията до преди седмица, централите заявявали колко ток могат да произведат, а държавните електродружества задължително плащали всичкия. Длъжни обаче били да кажат колко от платеното ще вземат, за да не произвеждат централите излишна енергия. Така американските производители на ток получавали парите без значение дали произвеждат ток или не. Преди дни кабинетът постигна безспорен пробив. Намали цената на непроизведения ток с 30%. БСП вярват, че има и по-добро решение, но не вярват, че има смисъл да го предлагат на ГЕРБ. Ако се опитате да обясните на ето тази стена, че трябва да се премести малко по-нататъка, защото трябва да се отвори място за повечко хора, тя какво ще направи? Най-вероятно нищо. Така че да обясняваш на хора, които нямат абсолютно никакво намерение, желание, умение, знание да направят нещо, е загуба на време. Кабинетът Орешарски планирал по-радикални мерки. Изпратил писмо до Брюксел с въпроса: не са ли преференциите към щатските централи в нарушение с европейското енергийно законодателство? Октомври месец е върнато с доуточняващи въпроси 20, които са вече в новия кабинет и на които ние имаме притеснение, че не е даден никакъв ход. Няма отговор към Европейската комисия. Самото споразумение, което беше направено с двете централи, е опит от страна на управляващите да затворят темата. Обществото се вълнува с въпросните дългосрочни договори за изкупуване на електроенергия. Неблагоприятните договори, задължаващи България да изкупува непроизведен ток, са подписани още по времето на управлението на Костов.